Уважаема госпожо Сачева, много родители и ученици в един момент трябва да направят избор как да продължат средното си образование. Какво според вас е мястото на професионалното образование в днешната образователна система в България? Професионалното образование в България има сериозни традиции. Легендарен е този разказ за посещението на Маргарет Тачър в България, когато тя е посетила професионална гимназия в Стара Загора. И тогава се е възхитила от българското професионално образование и дори е поискала концепцията за това, за да въвежда подобни практики и в Великобритания. Във времето и в годините обаче професионалното образование като че ли загуби своя блясък и сега отново, когато се намираме в тази сериозна трансформация на пазара на труда, предвид на дигитализацията и навлизането на технологиите, ние говорим отново за професионално образование. Говорим за това, че децата трябва да се учат на повече умения, наред разбира се съзнанията, но да притежават умения, които да им позволяват успешно да сърфират през своя трудов стаж. Защото децата, които в момента учат в училище, не само ще сменят работни места, но ще сменят и професии, а вероятно дори ще сменят и сектори, в които работят в продължителен период от време. И точно за това професионалното образование в момента се явява ключа както към това работодателите да могат да получат работници и служители, които да притежават съвременните качества и умения, които са им нужни, така и самите ученици да са удовлетворени и да имат необходимата основа за това да преминат през своя трудов стаж. Какви според вас са основните предимства на професионалното гимназиално образование пред така нареченото традиционно? Професионалното образование ти дава професия, дава ти възможност да видиш по-бързо връзката между образованието и работата, защото придобиваш умения, с които веднага можеш да започнеш да работиш. В много професионални гимназии в момента се набляга и на ученето на чужди езици. Така че в никакъв случай децата, които учат в професионални училища, не можем да твърдим, че те са ощетени по някакъв начин от това, че учат и професия. Напротив, те получават и широката обща култура, която им е необходима, за да бъдат образовани граждани, но и дават и възможността да придобият именно тези умения, които ще им дадат по-бърза реализация. 61% в момента от учениците се насочват към различни форми на професионално обучение. Така че това означава, че професионалното обучение все повече и повече ще се развива. Ще има вече обновен списък на професиите, където той е обновен с много нови професии, свързани както с технологиите, така и с дизайна, така и с професии, които са от така нареченото STEM направление на наука, технологии, инженерни науки и математика. Защото това ще бъдат и професионалните направления, за които най-много ще се търсят работници и служители в следващите години. Според вас средното професионално образование ключ ли е за решаване на проблема с младежката безработица? Категорично, защото се търсят млади хора, но се търсят и млади хора, които притежават умения, които притежават трудови навици. Не случайно ние насърчаваме всяка форма на дуално обучение, т.е. не само придобиването на професия, но и придобиването на уменията и знанията в реална работна среда. По време на миналото Народно събрание, заедно с колегите Томислав Дончев и Красимир Вълчев, ние внесохме промени в закона, осигуровките, които се плащат от страна на работодателите за наетите от тях ученици и студенти, да се покриват от държавата. За в бъдеще се предвиждат и допълнителни мерки, с които дуалното образование не само да навлиза в средното, но и да намира по-широко приложение във висшето образование. Така, вие почти отговорихте на моя следващ въпрос. Какви са политиките, които държавата прилага за свързване на професионалното образование с нуждите на пазара на труда?
Много са инвестициите, които държавата прави в професионално образование. Те са свързани с обновяване на учебната среда, с инвестиции в STEM кабинети, кабинети, които са свързани с изучаването на наука, технологии, инженерни науки и математика, обновяване на учебните планове и програми. Това ще бъде основния фокус в следващите месеци, така че да може през учебната 2026-2027 да започне с изцяло нови учебни планове, допълнително насърчаване на преподаватели, включително инвестиции в национална програма "Бизнеса преподава", където хора от бизнеса могат да влизат в класните стаи и да преподават конкретни професии. И не на последно място, разбира се, и с различни форуми за кариерно планиране и кариерно ориентиране. В България има и такива институции, които се наричат центрове за кариерно развитие. Говорили сме с министъра на образованието да има специален фокус и върху тези центрове, тъй като те бяха създадени по проект, след това преминаха към общините, но вероятно ще потърсим варианти и начини за тяхното разширяване и допълнителни инвестиции в тези центрове за кариерно ориентиране и планиране, защото те наистина са ключови по отношение на избора на децата, за това в какви професии те да се насочат и за какви професии да мечтаят. Има ли според вас държавата създава ли достатъчно механизми за подпомагане, за мотивиране на бизнеса да участва в този процес с професионалните гимназии? Бизнесът сам по себе си е много самомотивиран, доколкото ние се намираме в един исторически период с най-ниски нива на безработица и с непрекъснат недостиг на хора на пазара на труда. Непрекъснато съм подложен на много сериозен натиск от страна на работодателите за промени в законодателството за внос на работници от трети страни, но и конкретно за развитие на професионалното обучение и образование, защото има остра необходимост именно от млади хора, които излизат от образователната система, независимо дали след средно или след висше образование, но които не са достатъчно добре подготвени, за да започнат работа веднага. И за това първо насърчаването именно на дуалното образование е една от тези мерки и разбира се всичко, което дава възможност за професионална квалификация по време на целия период на трудов стаж на един човек е политика, в която ние ще инвестираме за бъдеще, защото, както ви казах, бъдещите работници на пазара на труда, те ще сменят както професии, така и сектори, в които трябва да работят, и от тях се изискват качества, които преди всичко са свързани с възможността да разбираш смисъла на поговорката, че човек се учи докато е жив. Вие самата сте майка. Ако днес трябваше да направите избор за вашия син, какво образование по какъв начин, в каква гимназия да получи средното си образование, какво бихте направила? Мислила ли се по този въпрос? Ние непрекъснато говорим по тази тема. Дори вчера говорихме на тази тема, защото бяхме в Казанлък на празника на розите, където беше и най-голямото шествие в България на ученици и деца от детската градина. Всички училища всъщност на територията на Казанлък, голяма част от тях професионални, дефилираха. И в тази връзка си говорихме с него за това колко е важно професионалното образование и как той трябва да мисли върху това с какви професии би искал да се занимава, за да можем най-добре да го ориентираме, когато след 2 години той трябва да кандидатства след 7 клас. Аз бих следвала неговия естествен стремеж, това, което на него най-много му харесва. На този етап на него математиката му върви повече от българския. И бих го насърчавала в математическа гимназия или в гимназия, която е свързана с инженерни и технологични специалности. Но разбира се, той самия трябва да реши какво да прави. Какво ще кажете на днешните родители, които трябва да помогнат в избора на децата си за средното образование, голяма част от които са пораснали с онази мъдрост: учи, мама, за да работиш? Това е най-погрешното изречение, с което могат да
предопределят житейския път на своите деца. Така че аз бих препоръчала на всички родители да забравят това изречение: учи, за да не работиш. Напротив, учи, за да живееш. Защото ви казах, че поговорката "човек се учи докато е жив", това е валидната поговорка. Ние непрекъснато ще трябва да се учим и да придобиваме нови знания и умения, ако искаме да бъдем добре реализирани хора в бъдещето. Бих им препоръчала да следят всички прогнози, които се публикуват и от институциите, и от Министерство на труда и социалната политика, и от различни организации за бъдещото развитие на професиите, и да правят така, че децата им да бъдат адекватни за това, което предстои. Трябва да се мисли с голяма перспектива. Не с това, което е тук, днес и сега, а с дългата перспектива на това, че децата, които днес завършват и които днес са абитюренти и евентуално ще излязат на пазара на труда, те ще бъдат там до 2060 година. Така че мислете, уважаеми родители, от какво ще има нужда вашето дете в следващите 20, 30, 40 години. Какви ще са знанията и уменията, които ще го направят щастлив и реализиран човек в един дългосрочен период. Вие бихте ли се съгласила с тезата, че тези учебни години от 8 до 12 клас фактически до голяма степен предполагат натрупване на знания, които биха били основополагащи за много голям период от трудовия път на съответното дете? Категорично е така. Така че всяко време, което се инвестира в придобиване на не само на знанията от учебната програма, но и на умения, които са свързани с, ако щете, дори с финансова грамотност, с дигитални компетентности, защото когато говорим за технологии, всички трябва да могат да разбират от технологии, тъй като в технологиите ние имаме два вида потребление на тези технологии. Едното е да бъдеш наистина потребител на технологиите, другото е да бъдеш създател на технологиите. Ние някакси, когато говорим за образование, винаги си представяме хората, които пишат софтуерите, но на нас не трябват и хора, които могат да работят с тези програми, които могат да работят с тези нови технологии. Така че технологични умения, финансова грамотност, всичко, което е свързано с така наречената емоционална компетентност, защото професиите, свързани с хора, са също толкова важни, колкото и тези с технологии. Това са умения, които ние трябва да насърчаваме, и знания, които трябва да насърчаваме в нашите деца, защото те са универсални и ще им служат за много и различни реализации. И да не забравяме, че все пак всеки в един момент ще има нужда да някой да му смали кружката, изгорялата кружка, да му прави ВиК тръбите, да има шофьори, фризьори, такива елементарни професии, които в един момент всъщност се оказва, че всички използваме професионалистите в тях. Със сигурност, така че емпатията и това да сме хора и да развиваме човешкото в себе си е всъщност нашата житейска задача. Нашата най-голяма житейска задача и мисия е да станем по-добра версия на самите себе си. Аз съм противник на това, че технологиите трябва да бъдат използвани за дехуманизиране на обществото. Напротив, смятам точно обратното. Смятам, че всички технологии, и ние имаме този ангажимент и като политици, и като хора, технологиите да ни развият. Технологиите да ни направят версия 2.0, а не да вървим назад. А не -1. Да. Благодаря ви много. И аз благодаря.